моите да навършат тази присъствие, министър на вътрешните работи и министър на отбраната. Чакаме да дойдат, делегирам за нас. Миналата година има и специални поздравления от президента. Имаше приветствие, когато негов съветник, но залата, който направи това приветствие от нашия най-велик ръководител, президента, за който му благодарим. И мисля, че тази година също ще имаме така високите етажи хора, които да вършат нашия празник на борба, да вършат борбата най-важна на България и на Солица. Аз имам един въпрос във връзка с заявката за участие на варненски деца. Въпросът ми е към господин Савов. Възможно ли е в близко време, до година ще има юбилей? Този празник да се пренесе и в други градове на страната и даже да прерасне в национален празник на това. И ако има и такава идея вече, да ни разкажете малко повече за разрастването на тази идея. Това е празник в София. Значи ние направихме едно изключение за варненския път, поради просто причина, както и връзката, че няма други клубови, където могат да направят някакви пари. Листата с създаден на създаден. Имахме идея да привлечем и Перник, които са по-близките градове, и Самоков, и Честървил, но все пак това са лица при възрасти, да не знаем каква ще бъде масовостта и дали ще може да се получи това, което търсим. Празника на София, да си е празник на София. Не е от идея, но може би трябва да се наплати защото това е свързано с до финансови възможности на самите клубове, на федерация, на хората, които ги плащат. Така идея е много добро, но това е как се има много съвъртили значи, които не може да станат. Тази връзка искам да ви припомня, че създанието закрива свои групи в двата стила в по над 10 категории. Тоест, наистина не е възможно, ако цяла България